Biblijsko послание, въз основа на обстойно познание и мое зряло решение, за вечни времена провъзгласявам. За небесни са покровители на цяла Европа пред Бога, светите Кирил и Методий, като предоставям всички почести и богослужебни привилегии според правото на главните патрони по места. Мир на хората с добра воля! 31 декември 1980 година. Папа Йоан Павел II. Четвърти май. В този ден има нещо неповторимо, изключително българско. Ние го носим в себе си. Едно чувство запазено и съхранено през годините. Една признателност към историята на Отечеството, в което сияят знаците на мъдростта. Една топлина и венец на онова, което наричаме родолюбие и което ни дава правото да бъдем горди, защото съзнаваме, че принадлежим на страна, в чието скути се родила писмеността на славяните. Може би това не е най-великият празник, който човечеството познава, но сигурно това е най-чистият, най-безкористният, защото той прославя най-грандиозното нещо, което познава материята – величието на човешкия дух. Благодарение на великото си дело, Кирил и Методий остават безсмъртни в броницата на вековете. Те все повече се радват на признателността на човечеството в безспирния поток на времето. Поклон пред делото на светите равноапостоли и да бъде и да пребъде България. Приветствие по случай 24 май, ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, ще направи господин Иван Портних, кмет на Варна. Скъпи ученици, уважаеми учители, студенти, научни дейци, научни работници, дейци на културата и просветата, уважаеми носители на награда Варна, ваше високо просвещенство, дами и господа, честит 24 май, ден на българската азбука, просвета на култура. Прекрасно е, че отново сме заедно в площада, който носи името на светите братя Кирил и Методий, защото най-истинският и най-многолюдният празник е във Варна, градът на знанието. Да са ни честити учителите, дейците на културата, просветата, да им благодарим за всичко това, което те правят. Да се гордеем с това, че и ние сме дали нещо на света, си славяни книги да четат. Да обичаме и пазим българската азбука и слово. И нека сега заедно се включим в най-истинския и най-пъстрия празник на Варна. В шествието, с което се покланяме пред делото на солунските братя. Върви, народе възроден! Честит празник, Варна! Кратък благослов по повод празника ще направи негово високо преосвещенство варненски и великопреславски митрополит Йоан. Христос Воскресе! Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин кмет, почитаеми господа народни представители, представители на отделните институции, уважаеми господа директори на училища, ректори, ученици, възпитаници на отделните учебни заведения, скъпи наградени човеци с награда Варна, обични Господа, братя и сестри, намираме се в светлия свет пасхален период и всяка година на този ден възкликваме с радостен глас Христос Воскресе,
за да изразим онова величие на Богочовека Христос во славното и мироспасително възкресение, което беше залог за действие духовно на светите равноапостолни старобългарски просветители свети Методий и свети Кирил, на техните последователи и на свети равноапостолен цар Борис Михаил, покръстител български. В този ден най-искрено и се сърдечно молитвено поздравяваме всички труженици на науката, изкуството, културата, хората на словото, ученици, учители, директори, ректори, хора на библиотечното дело, хора на читалищната дейност, всички онези, които обединяват своите усилия и боравят със словото. Най-важното условие е да търсим истината, защото по думите на свещеното писание тя ще ни направи свободно. Като отново ви благопожелавам изключително здраве и сили, ви желая вдъхновение и силна вяра за добро и православно възпитание на нашите млади хора, за полагане религиозните условия на нашето образование и не на последно място в църковен, духовен, православен живот. Христос Воскресе! 24 май е празник, какъвто няма в другите народи по света. Празник на писмеността, просветата и културата. Празник на духовното изисяване, на стремежа към усъвършенстване чрез постиженията на науката и културата. Фолклорна програма по случай празника ще изпълни сборна фолклорна формация от танцови състави при Общински детски комплекс с ръководител Ирена Митева, Основно училище Никола Вълцаров с ръководител Димитрин Карадулова, Основно училище Свети Патриархи Тими, ръководител Мариана Димитрова, Средно училище Елин Пелин с ръководители Дара Жечева, Данаил Маринов, Мирослав Михайлов. Средно училище за хуманитарни науки и изкуства с ръководители Пелин, Йоан Иванов, Гилян Катер, Румен Радев, Милен Розев, Гилена Танева. Сърбонита Шова, Стела Тихова, Йоанна Ангелова, Ирма Кускалян, Корлетка Христова. И Национално училище по изкуствата Добри Христов, ръководител Радослав Иванов.